приятели, и днес ще ви покажа картите на Изабел, попитай и отговори. Ето ги, които се отварят ето по този начин и няма да ви дам все още, защото сега ще видите кадри, които съм направила. И така ще ви покажа и ще видите. Картите за игра, попитай и отговори, съдържат общо 133 въпроси. Има една мистериозна карта и инструкции, в които има 7 варианта, в които можем да изберем да играем или пък можем да изберем ние. Има общо 4 категории. Житейски, които е написано както и на български, така и на английски. Разнообразни, мечти и да не забравим връзки. Това, което искам да направя, и като цяло да. Какво как да ви кажа? Смисъл да ви покажа защо за въпрос са тези уникални карти. Те просто са наистина много готини. Аз много си ги харесвам. Много различни въпроси и такива въпроси, които не си се сещал да питаш. Не да са някакви от сорта, както и любимият цвят. Които любим за животно. Не. Те са с много яки въпроси. Като цяло мисля, че добри кадри направих. Но и ще го кача в YouTube. И да сложа мистериозната карта. И инструкциите. Отгоре така. И да, аз нямам търпение сега да направя видеото и да го кача в YouTube. Защото сега веднага ще го обработя, тъй като не е кой знае какво да работим. Много съм развълнувана и според мен цената се заслужава.